всички по целия свят. Протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има, навярно през цялата зима. Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Ако всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има, навярно през цялата зима. Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя погледнем за миг към звездите, ще открием, че пада една, като детска сълза от очите. Ти звездата не